От Колумбия. Връщаме се у нас. Жители на Горна Оряховица излизат на протест. Причината е, че общината ще продава сгради на бивше социално училище на инвеститор, който има намерение да отвори общежитие за работници от Непал, Бангладеш и Узбекистан. Местните казват, че не искат да съжителстват с чужденците и настояват за повече яснота около процедурата по продажбата на имота. Още за напрежението в Горна Оряховица от Мартин Георгиев. Сега добро утро, Марти. Добро утро. Късно снощи имаше среща между общината и хората от този квартал, близо до центъра на града. Тази сутрин града осъмна след тези листовки, в които пише едва ли не, че тук ще се изгражда мигрантски център. Това са и страховете на хората. Ще питаме общината какво има като позиция този въпрос, но първо към подписалите се. Над 200 подписа имате вашия квартал. Какви са ви притесненията? Не само нашия квартал, целият град. Казвам се Евдокия Иванова и живея в съседство от въпросната сграда, която предстои да бъде продадена. Нашите притеснения са две, че продажбата на сградата ние разбираме през медии, вестници и интернет пространството. И другото, че не се дава гласност, нали, на гражданите. И другото, че тук тази фирма, която разбрахме, че... Как разбрахте, че не се дава гласност, като вие знаете? Ама ние знаем от интернет пространството и от вестниците разбрахме. Разбрахме, че някаква фирма от Русия е предложила инвестиционна програма, в която с цел вкарване на работници и ако закупи сградата, 300 леглови места да осигури и да настани работници за нуждаещите фирми с така тази цел. Тези кое работници... не ви е ясно? Кое ви притесняват вас тези на хора? Нас ни притесняват, че тези хора ще бъдат, както е упоминато във вестник седмицата, че те ще бъдат от Бангладеш, Иран, Непал, Узбекистан и Киргизстан. Тези хора са... Това ни притеснява, че тези хора са с други разбирания. Те не се вписват в нашето общество. И нашите притеснения са, че може да се получат нежелани инциденти и ние не желаем такива хора на територията на Горна Оряховица. Чухте ли го за мигрантите също, че можело да има мигранти? Аз казвам мигранти, казвам, че така е работници. Сега те, доколко са мигранти и доколко са с работни визи, това ние не го знаем. Да чуем общината. Че са тук. Добре, кметът на Горна Оряховица Николай Рашков, чухте притесненията на хората, какво ще правите тук, какво ще се продава, на кого, въобще търк ще има ли? Здравейте! Както виждате, ние сме пред едни сгради в особено гротеско положение. Това са изоставени сгради, собственост на община Горна Оряховица, в продължение на повече от 15 години. Тези сгради са постоянно обект на вандализъм. В тези сгради постоянно се извършват набези от клошари, от наркомани. Извършват се постоянни палежи. Нашата работа... Имаше пожар тук. Да. Тъй като всичко беше обрасло в голяма растителност, наложи се ние да изчистим абсолютно всичко, за да стигнем до местото на пожара. Добре, кажете за тези представления. Мигранти, че ще се настанява? Знаете ли, преди един месец пристигна от агенция по бежанци писмо към нас, които искат сгради с отпаднала необходимост да бъдат настанени мигранти от Харма или от София. Защото... Какво им отговорихте? Аз им отговорих категорично, че нямаме такива сгради, тъй като имаме друга визия за тези сгради. Визията за работници Бангладеш, чухте Узбекистан, въобще тази фирма има инвестиционно намерение. Тя ли едва ли не предопределен е този търг? Такива съмнението хора. Така. Първо, в медийното пространство информацията, която е дадена за продажбата, е излязла от община Горна Оряховица. Ние сме подали тази информация. Второ, това е един огромен комплекс от сгради, който ние в продължение на 6 месеца работим и правим подробни устройствени планове да ги разделим на обособени сгради, за да могат тези сгради наистина да бъдат продадени лесно и да бъдат продадени на стратегически инвеститори. Имаме по-малко от минута. Кажете за този инвеститор. Действително ли иска да настанява работници, които ще са от третия свят? Това е желание от този инвеститор, но имаме също така и още двама инвеститори. Всичко това, което ще бъде подложено на явен търг, за да може да се постигне най-добра цена. Заключителни думи. Чухте какво ви казаха общината. Продължават ли притесненията? Да, продължават притесненията на целия град, защото подписките са от целия град, не само от нашия район. Добре, да видим. Това нещо ще се разглежда на сесия на Общински съвет в четвъртък, след ден.
ден, когато трябва да се гласува това инвестиционно намерение, да се реши дали тази сграда ще има и какво предназначение. Благодаря на Мартин Георгиев. Ние се насочваме